Лошото нередовно хранене, стресиращият начин на живот и липсата на физически упражнения водят до факта, че все повече и повече хора в Европа и САЩ се борят с наднорменото тегло. Диетолозите предупреждават, че първоначално започваме да натрупваме излишни килограми, след което само една малка стъпка ни дели от преминаването от наднормено тегло към затлъстяване. Това от своя страна увеличава риска от диабет и сърдечно-съдови заболявания. Препаратите на Тиенс за редуциране на теглото, карбблокър, капсилайт и хитозан могат да ви помогнат в борбата с излишните килограми. В някои райони на Китай хората са здрави и в същото време са слаби и изглеждат добре. Установено е, че това се дължи на уникалната диета, базирана на бял боб. Така, екстрактът от бял боб се превърна в основната съставка на препарата карбблокър. Активната съставка, фазеоламин, повлиява процеса на превръщане на приетите въглехидрати в захари и мазнини. По този начин блокира усвояването на въглехидратите от организма ни и отслабваме. Капсаицина и пиперина са най-важните съставни елементи на втория препарат на Тиенс за редуциране на теглото Капсилайт. Капсаицинът, получен от люти чушки, ефективно намалява апетита, потиска процеса на образуване на мастни клетки и ускорява метаболизма. Тялото ни изгаря калориите по-бързо, което води до загуба на тегло. Пиперинът, който представлява екстракт от черен пипер, също ускорява метаболизма. Освен това, той стимулира секрецията на храносмилателни ензими в стомашно-чревния тракт. Третият препарат за редуциране на теглото е хитозан. Веществото, съдържащо се в продукта, бързо се свързва с мазнините в тялото. То ги превръща в по-големи бучки в храносмилателния тракт и вместо да се абсорбират, мазнините се изхвърлят от тялото. Тази уникална група продукти, карбблокър, капсилайт и хитозан, съставят най-новата, най-модерната рецептата за редуциране на теглото, която също така подобрява и здравето ни. Препаратите на Тиенс за редуциране на теглото могат да бъдат използвани в комбинация или по-отделно. Ако желаем да използваме продуктите заедно, трябва да приемаме по една капсула от Капсилайт 30 до 60 минути преди тренировка, а в дните без физическа активност – преди закуска. Вторият продукт, карбблокър, се приема 15 минути преди хранене, по една капсула два пъти на ден. Хитозанът също трябва да се приема преди хранене, по две капсули два пъти на ден. Въпреки това, трябва да добавя още нещо. Не забравяйте за упражненията. Можете да постигнете най-добър и видим резултат, ако комбинирате физическата активност с тези невероятни добавки.